Миналата седмица Европейската комисия излезе с три доклада, свързани с шистовия газ. Препоръчвам на всеки, който следи темата, да ги прочете. Те така попарват до голяма степен ентусиазма на много хора, че шистовия газ е спасението на европейската икономика. В него се крие добива му по метода на фракинга се крият много екологични рискове. Неговите количества не са чак толкова големи. Рисковете на практика надали си струват ползите, които би имало от добива на шистов газ. Комисията е много ясна до тук. От тук нататък в парламента има много силен натиск от някои страни, основно полски колеги, Полша е така особено ангажирана в развитие на шистовия газ в момента, а и други да промотират добива на шистов газ като европейска политика. Два доклада се пишат. Аз съм докладчик за моята политическа група по един от тях. Той ще се гласува следващата седмица и тогава малко по-подробно ще говоря за него. Но основната ми идея в този доклад е не, че съм против и групата ми ме подкрепя за това нещо, не, че сме против шистовия газ или новите начини на новите енергийни източници. Въпросът е, че шистовия газ е все пак газ, това е карбоново гориво, че в добива му по сегашните методи има прекалено много рискове и че неговия добив би бил възможен някога в бъдеще, единствено ако той има гарантирано безопасни технологии. В момента такива технологии има само в лабораториите, те не се използват за индустриални цели, така че аз не мисля, че шистовия газ е на дневен ред и е актуален с това, което има в момента като технология. Нека да мине гласуването на доклада и мисля, че доста по-подробно ще можем да поговорим. Надявам се, много е разделен парламент по някои от предложенията. Надявам се да успеем да постигнем това, което искаме.